Ти не плачеш за него, плачеш за жената, която беше преди него. Най-дълбоката болка не е, че си загубила него, мъжът, а че покрай него си загубила себе си. Точно това убива жената бавно. Не раздялата, не мълчанието, не момента, в който нещата се случват, а в последствие, моментът, в който осъзнаеш, че вече не разпознаваш момичето, което си била преди тази любов. Преди него беше спокойна. Смееше се повече, вярваше повече, не живееше в постоянно напрежение, не проверяваше телефона си като човек, който чака да бъде избран. Спрете да чакате да бъдете избрани. Нещата се случват органично. Няма необходимост от това да стоиш и да чакаш някой да те избере. Това поражда болка, връща стари травми, разрушава психиката и води до загуба на доверие в себе си. След това обикновено се случва една любов с нов човек. Но когато нервната система не е излекувана, когато старата травма не е разбрана и тя също не е излекувана, ти никога няма да се почувстваш наистина в безопасност, наистина обичана, наистина избрана, избрала и желана. И бавно, но сигурно започваш да се променяш. Първо започваш да премълчаваш. После започваш да прегаряш. След това идва моментът, в който обвиняваш себе си за чуждата студенина. Най-страшното е, когато започнеш да вярваш, че ако станеш по-тиха, по-удобна, по-мъничка, по-разбираща, по-търпелива, най-после ще започнеш да бъдеш обичана правилно. Жена, която постоянно трябва да заслужи и да заслужава любов,